Една продукция на Сев Мюзик, Плевен Хоуми, Дружба Склад. Тарикати, големи схеми махленски, правите проблеми, ама по-женски. Експериментирам като професор, започвам да хвърлям рими като компресор. Удара с 12 000 волта, чисто нов звук, нова реколта. От мене брат, за тебе брат, рап директно от Дружба Склад. Изкъртвам ви капака, духайте бълъци, мадафака. Изведнъж станахте тарикати, ще ми говорите за илюминати. Аре, моля ви се стига, вземете, прочетете първо некоя книга. Плевен школата, влиза резко, ако ще псуваш, давай смешко. Боли ме кура за тебе, шушумига. Нали си бил някакъв играч от висшата лига, а къв си пълък не ти се верва. Пълен селянин, чиста резерва. Звука и лириката са ми същите, а за вас средни са пръстите. Затова не вдигай врява и не те учи учител да преподава. Не вдигай врява и не те учи учител да преподава. Плевен Хоуми. Звука ми тежък, а не атлетичен. Ти се чудиш, що е толкова различен. Представата за рап не била такава. Плюя на медията в тая държава. Аре без фалшиви извинения, искам в рапа качествени попълнения. За да слушате ние работим, не сме двама, трима, а няколко стотин. Как всички почнахте да разбирате? Първо лапате, след това коментирате. Парите и газа ви донесоха славата. Такива като вас лежа оправа държавата. Респект за всички братлета, за всички стабилни момчета, които слушат, които знаят, че това е музиката, която желаят. Събираме пари, за да записваме, а позорите всички ги дисваме. Схемата ви знаем, че е бащина, цялата медия е шурбачанарщина. Чуйте сега, тарикати ментета, към вас ще летят папета. Това беше просто малък жест, тежък дис и форма на протест. Това беше просто малък жест, тежък дис и форма на протест. Дружба Склад. Една продукция